Скъпи зрители, няма как да продължим темата за агресията в интернет без мнението на един психолог. Тя работи предимно с деца и юноши, а любимата ѝ тема са проблемите в интернет. Моля, поздравете Галина Тодорова! Браво! Галина, здравей! Заповядай! Ставаш? Ето, че ставаш. Защо го правиш в интернет? Умирам за това. Умираш за това? Добре, дайте ни възможност. Като забременея, ще дойдеш да ми помагаш. Само да има фото апарати камера. Здраво! Здраве с водата. Галина, говорим си за агресията в интернет. Тези млади хора ми споделят за това каква омраза, какви коментари са чели за себе си, сблъсквали се с много неща. И той си призна Стамбили, че в началото, когато е тръгвал, имал доста така провокативни клипчета, които сега смята, че то не е грешка, но не са били окей тогава. Да. Как си обясняваш ти тази агресия в интернет? Пускайки те едни клипчета и насреща си обиди, заплахи, дори той сподели. Интернет агресията е форма на модерното общество, която дава възможност на доста млади хора да изявяват гнева си, да изразят гнева си по този начин, по писмен начин. Това не означава обаче, че този начин не може да премине в физически. И как си го обяснявам? Като предизвикателство и навлизане в пространството на другия. Когато навлезеш в пространството на другия и по някакъв начин засегнеш достоинството му, и определени негови качества, той може да реагира по този начин. Разбира се, не оправдавам начина, по който е изразено тяхното мнение. Това са хора, които са с нисък интелект, с размита ценностна система, но да не забравяме, че днешното общество е в духовна криза и, за съжаление, това е истината. И много от младите хора не знаят какво да правят с живота си. Объркани са. Много са причините. Причините за агресията са много. Тя не е една. А каква е разликата между агресия в училище, агресия на улица и агресия в интернет? Говорим сред подрастващото поколение. Да. Ами агресията в училище, на улицата, тя също може да бъде физическа. В интернет е това, че тя е писменно изразена. Основно чрез реч. А когато чрез си скрит, не е ли по-лесно да, много, разбира да се, си че е по-лесно, тази агресия? Да, много по-лесно. Тогава размиваме границите. От физически и виртуален свят. Много ми е по-лесно, защото аз не съм застрашена физически, реално. Моята същност, моята личност не е застрашена. И мога да си говоря каквото си искам. Мога да ги наричам с обидни думи, да ги псувам. Така наречения флейминг, предполагам сте чували това възпламеняване, което тези хора. Има си хора, които само с това се занимават. Компютърни нинджи. Да. Пратър ми в интернет, да. Така е, само с това. И това им носи някаква храна за тяхното его. Те се заблуждават. Защото такива хора, те са с когнитивни дефицити, първото което е. Нямат стратегии как да се справят. Себепознанието им е много слабо. Те са, може самите тинейджери или млади хора да са претърпявали насилие в семейството си. И да искат по някакъв начин да изразят гнева си. Основната причина обаче за агресията навсякъде, била тя физическа или виртуална или психическа, е така наречената фрустрация. Тоест пречките, които настъпват по пътя ни за осъществяване на някаква цел. Емоционални спънки такива. А вие, момчета, чувствате ли се по-различни така от ваши съученици или така връстници? Некога да какъвто и да е аспект. Емоционално, интелектуално, дори сексуално. Чувствате ли се различни? Много различен. Не забравяме, че аз още съм ученик, ходя на училище. Поздрав за цялото училище. Много Айде, поздрав за цялото училище. Даже не е подобителен концерт, но просто дължам да го кажа. Цялото училище. Да. И с какво се чувстваш по-различен? Откровено ще си кажа. Кажи. По-голямата част от моите връстници, поимено няма, но по-голямата част, да? Като група, ненавиждам ги. Съжалявам. Просто не мога да камасам на тази част. Как да кажа, те са като животинчета, те са първосигнални. Казват си, отивам там, отиват. Те не мислят там, дали може да има пропуск пред тях. Те си казват, аз там, отивам там. Не мислят, това е липса мисъл при тях. Това си е техен проблем, дали ще паднат или няма. Но въпросът е, че споделяйки моето присъствие с тази социална група, те навлизат и в моето лично пространство, както аз в тях, за да оформя едно като общество. Разбираш ли? И някакси, когато го виждам това, то ме дразни, защото аз си казвам, този човек, ако вземе да помисли, няма да отива там по този път, ще отиде направо, попреки я. Ама той не може да мисли като тебе.
Ако да, ти пък това, се опиташ да съм... разбереш това, че той е различен от тебе и всеки е различен, има различни разбирания и го приемеш такъв какъвто е, няма да изпитваш това силно чувство на омраза. Не. От омразата вече той негативизъм се пренася и върху тях самите. И може би затова невестите не се получават нещата, разбира се, че е така. То сигурно и словесно, то не е само невербално поведение. Предполагам, че и словесно има нещо помежду ви, някакво напрежение такова. Не, може би и ти си различен за тях. И те разсъждават по същия начин. Да? Но... Те може би не могат да разберат твоето мислене.